чакайте си тези две презентации с мене. Аз съм Александър Атанасов, това е Ивайло Цанев и това е едно кейс стъди, какво се случва, когато девелопери правят дизайн на игра. Така, какво беше целта да направим игра, която е готова за пускане директно, мобилна игра, само двама девелопери, 48 часа, но тъй като не бяхме твърде отдадени, мога да 15-16, но поне се позабавлявахме. Каква бе нашата идея, ще видим в следващия слайд, колко сменим. Така, да направим много проста игра, която да поставя акцент върху важността на решението, които вършим през живота си, what do we do now, и какво се случва, когато взимаме решение, как се развива живота ни. Искахме да вкараме някакви психологически модели, за да може да се чувства по-реално и да направим много такъв един забавен интерфейс, да осигурим replayability и съответно няма как без социални мрежи и social interactability. И така, това са някои скриншоти от играта, аз сега ще ви демонстрирам и набързо. Чакам през това време да подмятате от нас на нашия дизайн. Няма батерия в таблета, но както да е. Много удобно. Значи има кратко бекстори на нашия лирически герой, живота му започва както живота на всеки един от нас и той е справен с един сложен избор дали да бъде момче или момиче. Когато той прави този избор, той е бил устрелван с редица въпроси от сорта на ходиш на детска градина. Вашето добре да се отнася с вас. Пушиш ли, не пушиш ли? Първо сте дете, после порасте, ставате тинейджър, после сте млад мъж или жена, после ставате зрял човек и после възрастен човек. След всяко изиграно ниво, вие получавате един рейтинг. Примерно тук виждаме, че на база на отговорените въпроси се оказва, че ние сме един супер нездравословен, некреативен и консервативен, но също така доста отговорен, интелигентен и отворен към света млад човек. Също така генерираме такива аватарчета за всеки възрастов период, които се надявахме да показват самия характер чрез дрехи и експонент, но остана много време. Нека да видим нататък какво се случва. Какъв е геймфолът? Това малко обясних, но почва играта, избирате си пол, отговаряте на въпроси, достигнете определен брой въпроси, може да пораснете. Пораснете, става един профил на личността, пораснете още, докато не умрете или така да приключи играта. И ако сте много доволни или недоволни, може да шерите според вашите приятели, какво се случва от вас и да се пробвате. Така, какво бихме искали да се изфукаме? Първо успяхме да го направим. Играта върви на таблета с заредена батерия. Може да повече, може да няма игра. Под карта на Android, да Windows, някакви на BlackBerry, MyCountry, работи на всякакви дисплеи, големи, малки, така нататък. И крайна съм дисплеи, още не сме нацели, още но това ще стане. И тук виждаме един малко по-дълъг списък с нещата, за които не бихме да говорим, но все пак ще споменем. Първо, визуалният стил е очудващо добър, както чувам коментарите. Искаме да направим много повече прически, аксесуари и така нататък. Примерно, ако нарушавате закона и се трусите, умирате млади или към изчистка униформа. Но не станаха много малко време, така че има много малко визуални. Без старци. Искаме да добавим още въпроси, понеже в момента слушат някои такива странни ситуации, но доста интересно може да го видите и би било готово да има някакъв дизайн за ленския режим, но като няма, ще направим по-късно. Това от нас, благодарим ви!